Мъглите се спускаха по склоновете като изморени облаци, а на тях идваше вода от небето, доза живот за горите. Влажната черна почва раждаше новото начало. Здравей! Намирам те тук, видим на това красиво място. Какво е то? Това е водопадът близо тук на Сопот. Да, как се казва, в основата е на река, от него тръгва река, нали така? Да, идва от дъждосъбирателът до хижа Добрила. Не знам конкретното име на водопадът, но а като цяло е сезонен водопад, когато има тъпене на снеговете и когато има обилни дъждове, той тръгва по-интензивно. През другото време е спокоен, по някой път присъхва, но това са разновидности на природата. Красиво е наистина, да. Особено в тази част на годината, просто е богато. Странно е, че цвета на плодородието е тъмен, идва от цвета на почвата. Странно е, че водата прави своето чудо на живота с пепелта и пръста, а не с ресурсите, за които се избиваме, като златото и диамантите. При тая красота, която ни заобикаля, все търсим нещо, което да ни спъва, а то не трябва да е така. Точно обратното трябва да бъде. Защото винаги когато имаш повече тая хармония около себе си, искаме повече. Убедил съм се, че искането на повечето е нещо, което ни пречи да живеем нормално. Така винаги ли искаме повече. Какво развива това? Егото ли? Няма се да представя. Мисля, че себедоказването е проблемът. Мисля, че хората не са оценени и когато не са оценени, постоянно искат повече и повече съдета да бъдат доказани. Не знам пред кого. Ето защо търсим отговори от богати хора. Богати с това, че владеят силата на раждането, на живота, който ни изхранва. Талантът да си част от създаването и отглеждането на реколтата е достоинство. Голямото хоро на Мегдана на другата България ни беше отвело в Прага. Чехия е една от държавите, които помнят с огромна благодарност българските градинари от преди век. Те буквално са променили вкуса на живота на хората в тази страна. Но не само в нея. На много места заснехме разкази за способностите на предците ни, творци на живота от полето. Те работели, но играели и на Мегдана. Сигурно и за това естествено се изви българското хоро в историческия център на Прага, което ви показахме в предишния епизод. Много ми е мило и ми липсва България, разбира се, и никога не казвам не или никога не казвам никога, че няма да се случат. Може би един ден ще се завърна и аз много се надявам това да се случи. Дано много от тези хора, които бяха тук, те живеят навсякъде в Европа, дано и те да имат път към България. Разбира се, дано всеки да има път към България, но искам само да призова, че България и българите като цяло трябва да се променят малко тяхното отношение към страната, тяхното отношение към традициите и самата политика. Аз се надявам това да се случи. И затова мисля, че много хубави хора, които са избягали от страната ни, ще се върнат, но трябва малко повече усилия. Аз това го пожелавам на всички българи на България. Всяко покълнало семе е промяна, нов път на живота, а не просто шанс за поредна реколта. И човекът е семе, което тръгва да покълва, когато се осъзнае в кълта на безсилието. Това семе пораства в светлината на усещането, че човек има силите да промени света. Промяната първо може да бъде направена в нас, не трудно може да променим хората. Да. Винаги промяната трябва да започне от нас. Аз трудно бих могъл да променя теб или да променя околните покрай мен, защото те трябва да го желаят. Но промяната в нас винаги може да направим, стига да желаем. Какво беше казал Ганди? Ако искаш да промениш света, започни от себе си. Точно така. Е, това е, той го е прозрял човека, мъдър човек, с духовност голяма. Аз просто повтарям нещо, което съм чул в години, така че не съм иноватор на нищо ново. Да, ама той е така, наистина. Просто не трябва да го забравяме. А това, че ти съдиш орехи, череши, рози до тези дървета си и въобще насъждения, те променя ли те? Усещаш ли тяхната хармония? Всеки път след работата или след всичко това, което правя за тях, чувствам положителната енергия. Всичко това, което правя, трябва да го правим като към едно малко дете. Една малка усмивка на ноите ни дава голямо щастие. Така и всички насъждения, които правим. Когато ние правим нещо към тях, и те ни се отблагодарят по един или по друг начин. В различна форма, но в крайна сметка нашето отношение то се връща отново. Да, ти го даваш това отношение към тези растения като твоя вяра, че те ще пораснат, че ще дадат плод. Така че ти дори чрез тях вярваш. Да. Има нещо такова? Има, определено. Да.
Толкова успешни били българските градинари в Чехия, в Словакия, Унгария и Хърватска, че благосъстоянието им помогнало да се изградят храмове и училища. Това разбрахме по нашия път. Дори днес в Прага и в Братислава има български държавни училища по българската програма от 1 до 12 клас. Но за да е възможно всичко това, била нужна силата на земята и вродения талант на народа ни да създава живот от нея. Мъдростта на този талант е търпението. И другото важно нещо е, че в крайна сметка нищо не става веднага. За хубавите неща иска време, само прекрасни стават веднага. Да, това звучи много добре. Прекрасните стават веднага, но за хубавите си иска време. Смятам, че трябва хората да се научим да чакаме и да бъдем толерантни към всичко. Все нямаме търпение, да. Все нямаме време. Все бързаме за някъде и все гоним повече за повечето, което говорихме в дело. И то, като че ли, да, това издигане е в култ на бързите пари, на бързото щастие, като че ли е по някакъв начин е пагубно за душата и за трайните неща. Точно така. Това ще я да кажа, че бързите неща много често са нетрайни. Бързо идват, бързо си отиват. Легенда разказва, че водата от чешма под водопада, до който се намирахме, носи лечебна сила. Много е хубаво, когато в планината откриваме такива чешми. Много често те са свързани с легенди за изцеление. Точно така. Човек търси изцелението в планината явно от както го има, от както живее в хармония с дивото. И виждам, че има и така послание от свети Иван Рилски. Знаем, че той се е бил отдал на молитва и осъмотение в Рила планина. Така че, като че ли, винаги природата е някаква връзка и с божественото за нас, българите. Вероятно е така. Но всички знаем, че водата е символ на живот. Да, водата да. Е бил от планината, така че това е най-естественото нещо там, където водата да бъде наречена някому. Казват, че водата има памет и защо да не е лечебна, щом е живителна. Та нали тя е кръвта на живота? Та дори солеността на световния океан е равна на тази на човешката кръв. Ето защо трябва да търсим символ в това, че България е толкова богата на води. Но ценим ли, пазим ли и използваме ли правилно този дар? В прага на Карловия мост над река Вълтава се намира мястото, от което се вярва, че свети Йоан Непомуцки е хвърлен в реката. Тук идват хора от цял свят, за да си пожелаят нещо. Обикновено има дълга опашка, но ние имахме късмет и не се наложи да чакаме. С пожелание за доброто бъдеще на България ще се пренесем там, където е най-ценното нещо за страната ни – земята и полето. Ти си агроном и също имаш розови масиви. Към момента уча за агроном, трета година уча. И имам 5 декара маслодайна биологична роза. Ти реши да учиш, за да си професионалист. Разбира се, да. Аз имам специалности, които съм ги завършил извън страната. Там съм бил професионалист на друго ниво. Бил съм строителен инженер, но в последствие се прибрах тук, за да бъда земеделец, тъй като това е нещо, което чувствам, че трябва да го правя. А много интересно. Изключително, да. Строителен инженер? Да. Специални структури съм се занимавал под земята и просто ми липсваше природата, липсваше ми мястото, липсваше ми се, разбира се, семейството и се прибрах тук. Къде беше в чужбина? Бях в Лондон, в центъра. Само там съм работил. В центъра? Да. На Лондон. Тъй като структурите, които занимавах, бяха само за високо платени и там се занимавах. И защо се отказва всичко това? Защото в живота не всичко е пари. Така ли? Да, с пари нито можеш да купиш природата, нито можеш да купиш мястото, нито можеш да купиш семейството. Към този момент тогава бях не семейен и се прибрах с ясната идея, че искам да намеря човека ти да го създам на мястото, където искам да живея. И се случи точно така, както съм го мислил. Намери ли? Абсолютно. Щастливо жени съм с две деца. Този бляскав свят привлича. Вероятно ще ви направи и материално много богати. Но има и друго богатство, което няма да ви обещае скъпа офис на висок етаж, а да дишате спокойно, когато утринта разнесе благоуханието на полето. Ценим ли това богатство? А в Лондон какви структури си проектирал? Основно правихме етажи под готови обекти. Основно бетон, леяне на бетон под вода и
Сложни структури. Сложни. Изключително сложни. Звучи сложно и реши да дойдеш тук. И какво? И сбъдни и мечта ли да се занимаваш с розопроизводство? Розата беше нещо допълнително. Първият имот, който купих, той е в покрайнините на Средна гора. И е много географски, много сложен, тъй като той е няколко различни типа почва. И в една част от него нищо не се случи. Тогава стартирах с орехи. И пробвах орехи, 2-3 години не се случваха нещата, после сложих кайси, отново не се случваха, т.е. не растеха на това място и просто прецених, че трябва да направя нещо, което да бъде подходящо за място. Направих почвен анализ, консултирах с хора и тогава разбрах, че трябва да бъде или лозе, или рози. Идеята е да бъдем функционални, тъй като правилното земеделие и с малка площ можеш да бъдеш успешен. Виждаш бъдеще в България, така ли? Ами, факта, че ги правя всички тези работи, понякога губа надеждата, но не спирам да вярвам. Кога губиш надеждата? Ами, когато стане прекалено трудно и когато виждаш, че от никъде няма помощ. Когато казвам няма помощ, работната ръка е дефицит вече. Изцяло в районът ни е дефицит. Предполагам, че става цялата страна. Законодателството и като цяло системата, която би трябвало да подпомага земеделците и стопаните, които се грижат за земята ни, не мисля, че е адекватно. Прекалено всичко е трудно, прекалено е сложно, прекалено много изисквания. А ние сме хора, които искаме да работим. Не винаги всичко мога да знам документално, не всичко мога да знам какви изисквания има. Примерно всяка година те обнародват закони, променят критерии, неща, които не са в моята компетенция. Да. И защо се случва всичко това според мен? Не мога да ви кажа. Присловие, че постоянно говорим за демографска криза, постоянно говорим... Интереси. Всичкото е интереси. Всеки има интереси, както е казвал, че всеки дърпа към себе си. А и да ви кажа, че човещината до голяма степен започна да се изгубва. И това ли го усещаш? Отдавна се усеща това нещо. Тя човещината е нещо, което ме докара да бъда отново тук. Ние много често нещата, които са покрай нас, ние ги пропускаме. Ние не виждаме, че това е един живот, който той е покрай нас, но ние го приемаме като статичен. Почвата в нея има толкова много животи, те всеки ден живее. Растенията по същият начин. И това нещо, всичкото е свързано и благодарение на това ние сме тук на тази земя. Не трябва да гледаме чак толкова, нали, като едва ли не, че трябва да сме благодарни за това, че го имаме, но в крайна сметка ни трябва да го уважаваме. Това са една камара процеси, които са преминали за стигнат тук. А хората ние го приемаме всичко за даденост. Искаме да петрол, да караме коли, всичко да бъде по-много, давайте да режем дърва. Нещо, което е... Сами може да си отговорим, изводи сами трябва да ги направим. И когато започнеш да изучаваш една такава голяма наука, защото тя е широко обхватна, ние се занимаваме само с растенията, ние се занимаваме с цялата околна среда. Имам почвознание, имам микробиология, имам физиология на растенията. Неща, които като започнеш да ги разбираш в дълбочина, разбираш, че е толкова сложно и е толкова комплементарно и това, което се учува точно тук, за да даде живот на нас. Благодарение на растенията ние сме тук. Ако няма фотосинтезата, няма да има храна на земята. Обаче ние сме свикнали отиваме в магазин да купим всичко наготово. Земеделецът всеки ден гази в кал, пече го слънце, духа вятър, когато мине градушката, никой не го пита как е. Има проблем с техниката, има проблем с работниците. Значи, тая любов се тегли нататък. Да. Или има, или няма. Какво се случва? Кажи ми какъв е процесът сега от тази почва да видим да се създаде този красив цвят. Всичкото това нещо, което се случва е благодарение на отмирането на всички тези растителни остатъци, които стават всяка година в продължение на хиляди години, десетилетия, милиони години, се натрупва този въпросен хумус, който всички се стремим към него. България е едно невероятно място, което го има в излишък. Айде в изобилие, да не казвам в излишък, никога не е излишен. Как го каза, България има, ако не е изобилие, то достатъчно хумус. Не съм си дал сметка, че мога да направя такова изречение, но е факт, това е богатство, нали? Абсолютно. Мога да ви кажа, че скоро бях на една лекция на един професор, който ми запозна с историята на зеленчукопроизводството в България. И каза, че най-богатите почви в света са 5%, от които 4% и половина се намират в България. Сериозно ли? Да. Житницата на България, Добрич, всичко това, което се намира тук в Горнотракийската низина, всичко това е тук в България. И ние се опълкваме. Процентното съдържание на хумус в българските почви варира между проценти 8-2% до към 4. В Германия най-богата почва 0,9% съдържание на хумус. И хората продължават да правят земеделие. А ние тук постоянно се намираме оправдание. Така че може би проблемът е в хората, не е чак толкова в мястото, което живеем. Да, при това богатство ние продължаваме да се оплакваме и да не развиваме качествено земеделие. Твърдоглавието на българинът е много голям проблем.
Имаме богатството на плодородната почва, водата и слънцето. Всичко нужно за тържеството на живот. Но ние сеем бурите на раздорите и алчността. Не разбираме ли, че стопяването на народа ни е нашето наказание? Свикнал съм да се боря самичък. Откакто съм дошъл, всичко го правя сам. И не знам. Европрограмите помагат ли? Не. Проектите? Да ви кажа, че опитах. Имаше толкова абсурдни казуси, които просто накрая казах, няма как да стане. И дори не съм опитвал, тъй като човек, ако иска да бъде... На човек, ако искаш да помогнеш, ще помогнеш както и да решиш. В крайна сметка тази програма би трябвало да помага. Нямаше частен случай, ако дори да има нещо различно, да намерят начин да видят по стопанството, дали заслужават, дали работят в посоката, в която са му декорират. Те намират някакви документални нередици, които казват не, той не отговаря на критериите, нещо, което е абсурдно. Да. Те дори не виждат какво правим. Да. Те дори не виждат как ходим да копаем, как ходим да пръскаме, колко много ръчен труд има. Моите насъждения, всичките са млади. Там всичко е с ръчен труд. Да. До миналата година имах по 20 човека, които копаеха всеки ден на ръка. Да. Какво да ви кажа? Това е големия проблем. Двоен, троен стандарт. Добрата идея на Европейския съюз за развитие на бедните региони трябва да открие подобни хора и да им върне вярата, че могат да получат помощ, защото хубавото е възможно. Преди 2 години по европейски проект направихме розоварната. Изцяло е биологично, но биологичен продукт, розово масло и лавандулово масло произвеждаме в тая розоварна. Отидохме в розоварната на Ридван Иляс. Той изкупува биологичните рози на Ангел. 2001 и 2006 година работих в цигарена фабрика Стара Загора. След като приватизираха фабриката, аз съм се занимавал само с тютюн. Викам, след това трябва тютюна, вие знаете, че наркотично вещество, отровно, не е добре за хората, включно аз бях пушач. След цигарената фабрика оставих цигарите и почнах да се занимавам с лавандула расад и розов расад. Създадох розови градини от биологичен продукт. По този начин направих и новата розоварна по Европроект и вече тая година работи перфектно фабриката. А къде намираш пазари? Пазарите, основният ни пазар е Европа. Франция, Германия, Испания, Япония, Америка. Както и Япония? Япония, Китай и Америка също продаваме. А по Европроект как станаха нещата? Лесно ли е? Как успя да спечелиш Европроекта? Не е трудно да ви кажа. Когато си истински, когато истински искаш да работиш и всичко даваш от себе си, аз не съм имал проблем нито с държавата, нито с фонд земеделие. Като партньори сме. Когато розовият цвят беше 5-6 лева преди 5-6 години, много фирми от България, които нищо общо си нямат със земеделие, решиха да създадат розови градини и фабрики включително. Но те искаха като бизнес. И включително те направиха и с фондовете, нали, проекти, създадоха насъждения, създадоха фабрики и включително всичко това в момента се продава, защото това не е техния бизнес. Те гледат само едни пари, нищо повече. При нас не е така нещата. Не са само парите. А какво? Освен парите? Вижте, трябва да има любов към растенията. Трябва да уважаваш себе си, да уважаваш бизнеса, да уважаваш българското розово масло, българската розова градина. Дадеш всичко от себе си и така. Да живееш с това нещо. И обичаш България, обичаш си твоя край, обичаш българската роза. Разбира се. От момче работиш по полята. Точно така. Няма по-хубава държава от България. Така ли мислиш? Да, разбира се. Ти затова на времето, когато бях малък, казваха, аби България е малката Швейцария. Не знаех какво значи, нали? Като пораснах вече, разбрах, нали, какво значи това. Планините нашите градини, нашето море. Няма по-красиво място. Хубаво е, че правиш и нещо, което е свързано с основния символ на България. Разбира се, розовото масло. Това е златото на България. Това е дестилационен апарат. В този люк се поставят розите и се заливат с вода определено количество. Да. След което се затваря да. Капака. И се подава отдолу чиста водна пара.
Да. С определено налягане. Това ли е така ценното розово масло? Да. Това е нашата магия. Това е розово масло, нали така? Това е чисто, натурално, органично розово масло. 860 грама и затова са били нужни около 3 тона... И половина рози. 3 тона и половина Дай рози, Боже. За да се извлече толкова розово масло. Това етерично масло, да. Това е така нареченото българско злато. Българско злато? Да. Това е розовото масло, златото на Казанлъшката долина. Колко хора са свързали живота си само с него? Наистина то е и търговия, бизнес, препитание, но и душа за региона. Хората наистина ценят това, което това розово масло им дава. На пръв поглед е аромат и красив цвят, но и още много дава им и бъдеще. Европейските и държавни субсидии за земеделие са много важни, защото са помощ. Именно за това трябва стриктно да се следи за злоупотреби, ако ги има, защото се краде нечий шанс. Това е стимул за друг тип хора, които нямат за цел да обработват земята, а по-скоро да печелят от нея. Смяташ дори така? За съжаление, не бих искал аз да заключавам такива факти, но просто такова ми е убеждението. Нали? В разговорът ми с хора, които близки и далечни, виждам, че тяхната цел не е до такава степен да прибират качествена продукция, просто да направят нещо, да вземат им пари от Европа, което е обидно за хората, които искат да се борят всеки ден. Да. Добре, обаче как пък Европа да помогне на такива като теб, които наистина го правят със сърце? Ами... Това е много сложен казус, но като цяло мисля, че трябва както аз... Ти си представи, от какво имаш нужда? Аз лично смятам, както Дева казахме, личното отношение към дървета, така може би и те трябва да имат някакво отношение към нас. Много пъти съм казал, че нас не разглеждат като документи. Хубаво да дойдат да видят какво правят, да имат лист, с който да напроверят това стопанство, гледали се, косили се, пръскали се, какъв му е здравния статус. Тоест да има някакъв мониторинг, който да бъде адекватен. Не просто да се каже, да, тази земя се работи. Всяка една земя може да бъде обработена механически, но какво си вложи в нея? Какви ресурси и каква идея в крайна сметка ни трябва да плащаме за знания, а не просто за някакъв вид операция. Тази земя пусте, защото хората може би не знаят как да обработят. А всъщност това, че са минали един път с тракторът, няма против никой механизатор, но в крайна сметка трябва да имаш идея какво правиш. Тъй като и това е причината да бъде затревено, защото в крайна сметка има ерозия, ветрова, водна ерозия. Има технологии, които се променят ежегодно. Трябва да сме в крак с това. Хората трябва да върват към подобряване на ситуацията, а не към просто едни заучени клишета или за... просто едни стари практики, които хората ги практикуват, защото така е правено преди време. Трябва да го изкореним този модел. Кога отново България ще се превърне в място, което да се свързва с огромно производство на зеленчуци, на плодове, на... Честно да ви кажа, губа вяра за този момент. Така ли? Това всичкото са едни стари легенди, които са били истина преди време, но всичко това нещо е загубено. Мисля, че трудно би се възстановило. Знаете ли кое е било най-голямото богатство на България? Кое? Водата. Имало е канална система в голяма част от Южна България, която е служила за напояване на всички полета. Няма земеделие без вода. Водата е ключът за успеха на земеделецът. Вече направиха по такъв начин, освен че водата няма, тази, която има е скъпа. Един стопанин, той не може да си позволи да плаща по 300 или 500 лева за декар. Не знам как се калкулира към момента, не съм запознат, тъй като в момента не разполагаме тук в нашия район. Но това е бил ключът и това ще бъде за напред. Има вече модерни технологии, с доста по-малко вода може да правим добри добиви, да бъде умно в земеделието, да го щадиш, да направиш и на стопанин да бъде лесно, и на производителят, и на берачите, на всеки един. Но просто това нещо, как да кажа, като идея го няма, не е заложено, няма основата, която да набутне напред, тъй като ни тази основа сме разрушили. Добре, какво се случи с напоителната система? Аз съм много малък, за да ти кажа тия работи. Аз съм от новото поколение, което не съм бил част от този строй, в който се случат нещата по този начин, всичкото преведено на хартия. Но виждам, че липсват тези структури. Да.
водата, казваш. Към момента знам, че и за оризищата има близо към Пазарджик и Пловдив. Знам, че по терасите на Пловдив и Пазарджик идва вода от Марица, която, нали, като цяло там сега е зеленчуковия център на Южна България. Но всичко това, което го виждате тук, ако е в поливни условия, няма да бъде просто жито или слънчоглед, може да бъде царевица, може да бъде редица култури, които да направят сидбооборот от 4-5-6 години, които всеки един стопанин да бъде доволен и съответно почвата ще бъде доволна, тъй като монокултурното отглеждане, да гледаме постоянно едни и същи култури, които налимитира точно влагата, е причината, както ви казах, в соподемни проблемни почви. Това е, как да кажа, един кръговрат, който ни всеки път и всяка изминала година с лошите практики се закопаваме надолу, вместо да вървим нагоре. И тази богата почва, която природата ни е дала, която се е формирала милионни години. Абсолютно. Губим силата й. Да, така? Както се казва, хумусът има мощност, той изчезва. Трябва да сме наясно дали ценим почвите си и водите си, защото ако не го правим, унищожаваме вкуса на живота. А вкуса на живота дава сила на смисъла на живот. Нарушим ли мокрекия баланс чрез липсата на хармония в отношенията ни, губим плодородието на душата и морала. Губим независимо какви знаци ни е дала съдбата с богатата ни почва и с буйните ни реки. Всичко може да бъде наше и всичко може да бъде загубено. Освен че почвата ни е много добра, уникално е място, на което живеем от към светлина, слънце, валежи. Така че това всичкото е един комплекс, който дава един микс от всички тези неща, които имат нужда растенията и в крайна сметка дава това качество. Смятам, че плодовете ни зеленчуци са изключително висококачествени. И точно това е причината заради мястото, на което живеем. Тъй като плодовете, които берем тук, не могат да бъдат същите, които ще берем в Турция, или тези, които ще ги берем в Австрия, или тези, които ще ги берем в Испания. Спектърът на светлината е различен. Дори минерализацията на водата е различна. Това хората, които ни го осъзнават. Всичкото е фактор, всичкото по някакъв начин участва в всички тези процеси, които се случват в почвата, в растенията и всичко това около нас. Малко държави имат привилегията да усетиш дори като вкус дареното им богатство. Земята ни е такава, че превръща слънцето в захар. Сладостта ѝ е достатъчна за всички. Но неблагоразумието, втечнено като катран, капка по капка се опитва да похаби тази слабост. Единственото, което нямаме в изобилие, е времето.